Какво представляват коликите? Това е проблем, с който се сблъскват почти всички родители. Малцина са децата, които почти нямат колики или те са в много, много слаба форма. Термина колики се използва за означаването на неконтролируемото плачене на новороденото. Въпреки, че не можем да установим защо точно плаче бебето, приемаме, че той има болка в стомахчето, която се нарича колика. Има много и различни теории за появата на коликите. Една от теориите обаче гласи, че стомахчето на новороденото не може да се справи с млякото и въздуха в него, което води до дискомфорт и до появата на колики.